Така, пак се върнахме и отново не знам кой епизод е. Защото не гледам. Йопи! Скоро ще съм 30 левел. Чао, чао, зомби. Съжалявам, че твоята телевизор би толкова силен, ама какво да правя?
Ender Portal. Hej, to slyším odrazu, je pak. Вишню либо разберем. Скоро что позируем за мамку. Каверных все. Пок! Ёбатар!